Добър ден! Здравейте, приятели! Днеска е 22 март 2025 година. Световният ден на водата. Без ние не можем да живееме. Ето едно старо корито, виж колко е хубаво. Това е старото корито, виж каква голяма чешма. Невероятно красиво и хубаво. Еми как, и сега ще изпълним най-новия рап. Чистата изворна вода. Чистата изворна вода. Пийте я, да имате здраве ви. Чиста изворна вода. Рап. Най-новия рап се нарича чисто изворно водния рап. Чистата вода пийте ви, за да се здрави, да се отървете от камъни в бъбриците и други проблеми. Да. Ей, тук виж каква вода, водата е живота, водата е живота.